Georgie spent the last 7 years of his life in London. Георги прекара последните 7 години от своя живот в Лондон. In the safety of the West, he believed that he could write whatever, he was free to write whatever he wanted. В сигурността на Запада той вярваше, че може да пише това, което иска. And it was during these years that he became a father for the first time. И по време на тези години той стана баща за първи път. To his beloved daughter Sasha, who sadly can't be here today. На своята любима дъщеря Саша, която за съжаление не може да бъде тук днеска. He said that he never regretted defecting to the West. Той казваше, че никога не съжалява за това, че е отишъл на Запад. But it's clear from everything he wrote during those years that he felt a very deep connection to Bulgaria. Но е ясно от всичко, което написа през тези години, че той чувстваше много дълбока връзка с България. Of course, he could never go back. It was impossible then. But sometimes he indulged in a fantasy. Разбира се, той никога не можеше да се върне. По това време това беше невъзможно, но от време на време той се опитваше да фантазира, да си мисли. He said he told me that he'd worked out exactly how he could slip into Bulgaria without anyone knowing. Той ми каза, че дори обмислил как може да дойде в България, така че никой да не разбере, че е тук. Just for 24 hours. Просто за 24 часа. He said that he would visit his parents and he would turn up in the Writers' Club. Той каза, че ако за тези 24 часа той е тук, би посетил родителите си и ще се отбие в клуба на писателите. He said he even knew what he would order, which was stuffed cabbage. Той каза, че дори е сигурен какво ще поръча, което всъщност е сърни от зеле. And then, before the authorities even knew what had happened, he would be out again. И след това, преди още властите да разберат какво се е случило, той ще е извън България отново. In a sense, Georgie has now returned to Bulgaria, but not just for 24 hours, but as a permanent part of the landscape of Sofia. По един начин Георги се върна в България, но не за 24 часа. А като постоянна част. And I would just like to thank Dr. Lazarov and all the friends of Georgie who made this remarkable day possible. Искам да благодаря на всички приятели на Георги, които направиха този знаменателен ден възможен. Ще завърша с думи на Георги Марков. Дълбоко съм убеден, че времето ще постави всичко на мястото, но това пише до майка си и баща си в едно писмо. Затова вие двамата нямате никакво основание нито за миг да се срамувате, нито да се страхувате. Страхът и срамът са за моите съдници. Каня всички, които искат да положат венци и цветя. Президент първо, цветя от президента на република.